Той шорта тук ли е? 100% ще вдигне шорта човек, който винаги вдига като му звъниш. Ало. Я, и двамата вдигнаха. Пътя ма нацелихте, че се прибрах. Е, виж как съм точен. Той монстър вика шорта винаги вдига. Тук ще го доказва. А, ти веднъж с тия прабългарските дрехи. Тогава бях падал да се смея. Облякал пълто, брат. На прабългарин. Къде бе, старши? Да правда ли тази снимка? Не, няма да пратиш никаква снимка, не. Аз винаги съм като прабългарин. Акшо! Опа. Здраве, ужас. Брат, тук ще кикнах беззвучни, ми стана смешно. Какво? Ще снимаме, коце. Ами аз не идвам. Махай си. Как го изгони? Стига киха, бе! Еми. Здраве. Алергия, мерси. Яо, кикни той от разговора. Не. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мием 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане. Аре, шорт, реди шорт! Не! Get away! Не! Монстъре! Ще те убия! Защо всички сме брейвове? И Шадо Фокс с зуба. Аз съм детектив. Ти си толкова полезен детектив. Един път не сме намерили ключ със своя помощ. Е, коца ще дойде за следващия рунд. Аз не. Аз първо ще я да ходя да си взема лукумчевет, брат. Пак ли ще ядеш лукум с шницел? Ще пропусна шницел. Не, този път само лукум. Па после шницел. Не, после пиле. Ох... Корема ти не знам какво си мисли. Чакай, оплетени са ми слушалките. Аз не съм съседа! И аз не съм съседа. Защо си мисля, че е Шадо Фокс, защото никога не е си бил до сега? А не, всъщност той е бил доста често! Колко пъти съм бил? Колко пъти умирате заради мене? Паричка. А, парички! Мой са! Не! Всички за една съм. Смей да ми вземеш паричка, левка. Знам, чух нещо. Карта. Това се че е какво е? Майка. Абе, що туалетната е толкова тъмна вода като яма. Не мога да отворя дай долния шкаф, брат, ето отворя. И как? Сладко и лопа. Не знам. Yes. А, това е нормалния. Нормалния мап сме включили, то случайно. Карта е нормал, карта първи лево. Къде е? Кой е Васил? Василе, кой си? Ето ме. Той че ми влезе нещо в окото, бе. Да. Карта. Първи лево. Аз имам първи. Аз имам някаква... Де, какво имам? Стой. Кво е това, тухла? Къде сте вие? На спауна. Чакам се да ме гърви. Намери втори лево карта. Е, това трябва да отворим за библиотеката. Отиваме втори етаж. Да, отваряме негове, да може се бяга по-лесно. Добре, чакай, ето. Качете се нагоре да отворя тук втори. Е, тава се. Къде бе, къде? Кой си ти? Али да отворя. Аз съм тук картата, бе, брат. Черния. О, сега виждам нова снимка. Парички по масата, яба! Не! Някой нещо отвори! Това какво беше? Не знам какво беше, ама аз ще отварям. Не забравяйте горните шкафове. Абе, някой да дойде с мене да видим какво става на спа... Да видим какви ключове ни трябват. Трима! Не съм сигурен, че ми си идвал с Васил, къде ти е. Чакайте ме, къде победяхте всички? Поступите. Виждам, че сте постъпвате, аз съм зад вас. Ето ме, вече съм пред вас. Чай. Ето тук, на слизайте надолу. Два червени, син и златен. Ма не бе да... Така, не чух никакъв, ама ще ми кажете в движение. Аз съм в гаража. Не, аз не ви слушах. Аз не чух. Аз чух, че говорите, просто не ви слушах. Ох, възкъвай сте. Чакай. Качвам се... Не се качвам, отивам отзад. Аз знам кой е съседа между другото. Да, знам кой е съседа. Много знаеш. Не! Защо ме затвори? Някой отвори това? Някой ще някой затвори вратата. Що си знам кой беше? Аз знаех кой е, мога.
ти хляб, се махам ще. Помощ! Помощ, пак ме хвана! Не мога, Фокс, не мога, аз се махам. Аз сетих кът се за Бога. Защо се махма? Е, карма! Карма! Това ти нечестна лига. Мале, колко тежко ви изиграх тук обаче! Има още някой. Един? Ето го, виждам го! Аз ще да си апнем му кумчи. Ходи, ходи. Че аз те хапнах тебе. Стой само, че го изгубих. На мене фюрито ми се активира. Така. А то отива към спауна. А, здравей, приятел! Ела ми тука! Айде, пътувай! Изи! Изи! Светна! Айде! Защото ще си отворя едно нести с горски плодове. Дай реди бе! Ще ти отворя главата! Някой се разбяга още. Окей, радвам се, че не съм със сечо фиксиране ми си играеш. Ама си може този път да ходим заедно. Това е новата карта, това е новата карта. Какво говорите бе, брат? Една баня. Така, баня. Той има много бани тук. Ето тук е. Не съм играл. Брат, някой говори много. Някой се преби вече. Не, метър се преби. Ааа, някой си пуста буст. Някой лепна май. Не, никой не лепна. Карта? Ключ! Ключ някъде дръмна! Къде? Туна! Какъв? Златен. Добре, супер. Ела, не е Василя. Нещо се отключи, кво? Василен, тук не знаме къде съм. Чакай, чакай! Тратни два златни ключа и два сини. Един златен. Един златен и два сини. Два сини. Правим ги! Аз имам карта за първият етаж. Хареса ми как миналия път, аз направих всичко, сега сега да направя нищо. Състир! Дяволите, къде въобще мога да... Къде, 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 къде? Бой, бой, Гарфо се, бой, бой! Къде сте, бе? Бой, бе, горе, сме, бе, любопен! Който, бе? Помощ, помощ, помощ! Куцак! Брат, едно правите оръжи отгоре, така се чува всичко. Коцето е, коцето е, коцето е! Бой! Брат, някой пищи много тежко! Ето го, ето го, ето го! Ето го, би! Би, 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 би! Кой се зара, кой... Бихте ли го? Ама умря, бе! Добре, добре. Кой беше? Как изглеждаше? Клон. Клон. Не бе. Черен човек има тука. Ключ! Някъде ключ! До една решетка на един шкаф. А, това е отгоре! Ето го! Син ключ! И какво ни трябва? Още един син и златен. На мен е трети левел карта. Трети левел карта. Ела на третия етаж! Аз съм там. Аз се седа да си включи това за силата. Е, това го отварям. Аз ходя в първи левел карта, не знам кой аз е. Ето. Паричка за мен. Монстра с парите. Танк си намери. Така... Паричка! Парички... Хора, само един си инклюкс ни трябва да се отвори. Имам, имам, имам! Не трябваше, аз беше ми трябва. На най-долния етаж ще отиваме. Да! Айде, дай ти да пишам. Е, Васе, внимай къде ходиш. Внимава, внимава, няма какво да ме спре. Какви ключови ни трябват? Какви ключови ни трябват? Никакъв! Отключено е! А, ето го, съседа влезе! Съседа е вътре, монстър е, да знаеш! Куцака е, как си знае? Окей, гледате ли сега отплейте на монстъра? Аз дори не знам как да стигна. Наляво трябваше! Той няма да успе. Той не проработи, той успе. Мини, бе! Брат, мина по възможно най-дългия път. Той е котото фърли димка. Кот са ти деградирал ли си, бе, брат? Добре! Що не го хвана, бе? Тот не можеш вътре, той вече е минал вратата. Не ми пука, трябва да го хване. Изи бизи, лемон, скуизи, коце.
Окей, и трите рунда правих твърде много, така че отивам да се почивам. Той си седа. Айде, кемпи, монстър е лада кемпи. Окей, шо масло се седа, да знаеш, че на полулея съм къде. На какво си? Така, това е за навън. Брат, толкова тежко се надвиквате, че направо ми е лошо. Абе, този не спира да говори. Пари. О! Добре, това е хубаво как са го направили да се фармат парички. Отварям това, за да може да се излиза. Кой ме бие? Някой ме бие! Добре. Тук трябва да има паричка. Ключ! Така, стойте да го активирам директно. Така... червен, два златни и един син. Някой бай отключи нещо. Да, аз. Как по един път нямаше ключ на първият етаж, бе, разбира се. Ето, първият етаж е за нищо реално. Е, питам, защото така, още нещо се отключи. Даже две неща май се отключиха. Какво отключиха? Не знам. Абе, те са ги направили много лесни, бе. Не знам за вас. Карта? Добре. А, паднах в лепило! Съседа, някой пищи! Къде? Кой етаж? Къде? Виждам го! Идвам! Аз съм. Намери карта, първи лево. Съседа на третия етаж! Етаж, бе. Чакай, той тук ли? Кой е? Зубър, помощ! Стой! Някакъв зубър ме бие, кой е зубъра? Shadow Fox е. Имаш още един детектив. Бяхме двама детектива. Кой е това? Е, ти нали умря, бе? Единия ме стреля, някой ме стреля. Аз съм това. Shadow Fox се прави на умрял, докато е съседа. Мара, ще правя пак. Не съм аз. Значи си умрял, така ли? Аз съм мъртъл. Аз съм мъртъл, бе. Кво правя, бе? Син, не ми трябва. Два жълти, един червен. Паднаме, къде? На лепило съм, къде? Удри! Удри по то! Удри! Браво, привикнах го, браво! Не бе, дадих трима човека с стола наведнъж. Не монстра. Къде? Чакай, къде бриф? Има бриф. Аз съм бриф, ето ме на... Аз съм до тебе, бе! Брат, това не е добре. Какъв ключ? Отивам да отключвам, майната. Два жълти, един син май. Имам жълт. Отвори ми, кажи какви ключове остават. Съседа активира това за търсенето. Аз го оставих този син ключ, защото не ни трябва. Съжалявам, аз съм на третия. Нещо се отключи. Хванаме, спасете ме. Мале, кой беше на спална? Веднага ми кажи. Коцето беше! Няма да е брат, видите коцака, той излезе. Монстър умря ли? Какви ключове остават? Какви ключове остават? Стой, Шорт, ти ме притесняваш. Няма да ти идвам! Ти нито веднъж не си бил с нас! Васито е, хора, бе! Да, бе, добре! Да, ги го сега. Не, Васил, аз знам кой е. Мисля, че знам кой е. Видях го като така се трансформира и знам кой е, но няма да си кажа. Какво беше? Шорта е! Шорта е ли Фокса? Не, нали си умрял? Монстра, нали си умрял? Фокса! Аз ви казах, че е с Фокса. Ма никой не ме слуша. Той се направи, че умря, за да не го търсим. Ето го! Бой, бе! Аз почти паднах, брат. Не бе! Какви ключове ни остават?
Какъв ни трябва? Един златен. Сега ще го намеря. Червен! Червен има тука. Не ми трябва червен. Ама червен не ни трябва! Ааа, той гледа на камерите, чувам го! Къде сте, момчета, къде сте, бързо! Няма да ти кажа, кажи къде си да дойде по-бързо, имам спид! Чак, кой това? А, ето! Ето го, би! С тигара, удри! Ама... Остави го, зарежи! Бързо! Не! Браво! Бях веднъж съседа и се измъкнах два пъти. Нямаше как да стане по-добре. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не избирайте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!